Това е оригинално, изведено от Ванезовни Станислава Кариванова. За майка и черни, изведено на ръце. Това е легални са училище, старо училище, ново училище, тук е и църквата. Местото Калешко било съграждано от предпостали страната на селото Каладжереща. Има там горе сала, имаме и това е хаос, канцелария има административни. Салата, по-добро да няма къде. Салата сега е преориентирана за игранки. А де къде може да ще парате? Сада живо? Това е от моята кеша. Да? Кирчо, да свикиме и ова све да може да му кажа. Доволно е събе само мосто. За почеток. Да. Доволно е мосто. Важно да ако имате можност да преземете мерки, какви почнете. Не се лъжа.
No.